Заповядай, Зоя. Посвещение на Веселин Ханчев. За да останеш, за да си потребен, за да те има и след теб дори. Ти всяка вещ и образ покрай тебе откри отново и пресътвори. Пресътвори ли ти като лозата, затворила пространствата в зърна, като дървото в плод, като пчелата, създава мед от пръст и светлина. Като жената с тенища, в която по-траен образ дели любовта, като земята, връщаща богато и облаци, и птици, и листа. О, трябва всяка вещ да се изстрада, повторно всяка вещ да се роди, и всеки образ, който в теб попада, да свети с блясък, непознат преди. И мислите да правят в тебе рани, мъчително и дълго да тъжат, и всяка мисъл в тебе да остане, като зараснал белег в твоята плът. Как иначе това, което вземаш, стократно оплодено ще дадеш в горещи багри, в щик или поема, в космичен полет и в чугун на пещ? Как то ще стане дилен и сурово, и кратък залез, и другарска реч, и падане, и ставане отново, и тръгване отново надалеч, и ласка по косата, и засада, и хоризонти с мамещи звезди. О, трябва този свят да се изстрада, повторно трябва в теб да се роди, и всяка вещ и образ покрай тебе в сърцето твое да пресътвори, за да останеш, за да си потребен, за да те има и след теб дори.